Здравейте, хора! Днес ще дадем 2 часа храна, кафява, ще бъде кошмар. Първо, не забравяйте да лайкате това видео и да се абонирате за канала, ще бъде много яко. Отиваме на магазина, вземем кафява храна, ще ви покажем някои храни, може да снимаме там, но ще видим. Може и да снимаме. Хора, часът е 11:35. След малко трябва да се приберем. Взехме нещата, взехме всичко. След малко ще ви покажем част от нашия ден. Хора, оказва се, че няма как да снимаме в магазина. Нямаше как, защото беше забранено и не ни дадох там. Сега още малко и ще се преберем. Хора, кажете в коментарите, вие правите ли като нас? Вие празнувахте ли? Аз попразнувах. Напишете в коментарите хаштаг 24 часа. Това видео днес ще е много яко. Няма да ядем само оцели на сътъпчи, в смисъл ще тренираме малко. Защото аз тренирам. Напишете хаштаг в коментарите. Сега нищо измисля, че... Да, Русица ви каза, че не само ще ядем 24 часа, забравихме да ви кажем. Бонус, плюс това ще тренираме, ще се разхождаме и след това може и да си направим смути. Сега имате 5 секунди да напишете в коментари хаштаг тренираме. 5, 4, 3, 2, 1, 0. И ето това са нашите работи. Не са много, но все пак не ни се много сладко, за това. Еди бомбони, кафеви, ето ги. Даже, кафяви? Да, кафяви са. Ева. Тихо, той кафяв не го гледате такова. Да, той кафяв. Не правим реклама. Да, не е спонсорирано. На камерата така се вижда, но то е кафяво. Нека да... Днеска ще спортуваме, ще правим корени, преди ще бягаме на спринт права. Между другото, Ванко Пумпентър има нов канал, абонирайте се за Ванко Пумпентър, аз ще го отбележа. Кажи нещо таки. Да караме по един бомбон. Прибираме се.